От Столична община по традиция е осигурен допълнителен транспорт към гробищните паркове. Организацията за достъпа обаче е различна заради пандемията. Строги и затегнати мерки ще има по време на Архангелова задушница тук в гробищните паркове. Днес автомобилите се пропускаха в него, докато утре ще бъдат пропускани само такива, на които има стикер за инвалиди. От гробищни паркове отправят апел да се спазват мерките за сигурност, а в контекста на пандемията и ограниченията за струпване. Хората да влизат с маски в парк. Все пак аз отговарям за тези паркове и най-вече отговарям да запазя живота и здравето на хората. Поради това призовавам всички вас и зрители да не се сърдат, ако някой направи забележка, че са без маска, защото все пак това разстояние е 1,5 метра при голямото струпване на хора по никакъв начин не може да се спази и хората просто трябва да знаят, че пазим техния живот и здраве, а не нарочно правим нещо срещу тях. Хората, които днес посетиха централни гробища, приеха с задоволство и дадената заповед за носене на маски. Като мярка е много добро, защото пандемията е опасна според мен. Виждаме какво става в цяла Европа, особено Франция, Германия, Италия. Ние, ако не се пазим, няма кой да ни пази. Много са правилни, защото това е много страшно заболяване и всички хора трябва много сериозно да гледаме на тези неща. Това е много, много. Ние трябва да сме с маски, да сме на разстояние, да си мием ръце и всичко, което трябва. И във къщи, и на деца, и на внуци. А за по-голямо улеснение на гражданите, вече работи и информационна система, чрез която те могат да отправят своите запитвания, без да се налага да се струпват в гробищните паркове.